Здравейте на всички! Днес ще продължим с Левит 8 глава. Мойсей събира народа пред вратата на скинията. Тази глава се превръща в жива церемония пред очите на народа. Раждането на свещеничеството. Стих от 1 до 4 ни кара да се запитаме дори защо Бог иска абсолютно всички да гледат как 5 мъже се преобличат. Защото лидерството, свещеничеството трябва да бъде прозрачно. Трябва да знаеш точно кога и как си решил да служиш на Бога. Стих от 6 до 8. Тогава Мойсей доведе Арона и синовете му и ги окъпа с вода. Водата символизира очистването от миналото. Не можеш да облечеш дрехите на святостта върху калта на старото си его. Водата отмива личните амбиции, за да направи място за общото служене. Мойсей започва да облича Арон. Първо слага ризата. Ризата е символ на вътрешната чистота на човека. Поясът е символ на готовността да действаш. Горната дреха символизира отговорността към другите. Нагръдникът, на него са изписани 12-те племена с техните имена. Върху 12 скъпоценни камъни. Свещеникът носи всички върху сърцето си. Митрата и златното цвете означава святостта Божия. Твоят характер се гради слой по слой. Не ставаш свят изведнъж, ни казва Бог. Първо оправяш вътрешната си чистота, основите, после се стягаш за работа, това е символа на пояса, и накрая получаваш короната, мъдростта. Стих от 10 до 12, в тази 10 до 12 стих, ни казва: тогава Мойсей взе мирото и помаза скинията и изля от мирото върху главата на Арон. Масло и 8 имат на иврит един и същ корен. 8 е число на безкрайното, на онова, което е над самата природа. Ние дори учим и 8 глава в момента също. Така че това е символ на безкрайната природа. Водата пречиства, но маслото не се отделя никога. То се отделя винаги от водата и никога не се смесва с нея. Маслото винаги изплува над водата. То символизира интелекта и просветлението, маслото. Изливането върху главата показва, че истината влиза през ума. Когато Арон излива масло върху главата, той показва с това, че истината влиза чрез ума. Свещеникът е помазан по главата, защото силата му не е в мускулите, а в способността да различава святото от общото. Думата помазване има число 353 и е свързано с концепцията радост в обновлението. Помазването не е тежък дълг, а най-чиста радост. Арон не се облича сам, облича го пророка Мойсей. Никой не може да се извиси сам над егото си. Трябва му учител, който вече е преминал през това. Думите Урим и Тумим в стих 8, даже не 8, да, точно така в 8. Тогава тури нагръдника и в нагръдника положи Урима и Тумима. Урим и Тумим. Урим на иврит идва от думата Ор и означава светлина. Тумим идва от думата Том на иврит и означава пълнота или непорочност, истина. Тоест, означава пълнота или съвършенства. Когато съберем думите Урим и Тумим, се получава светлината на истината или светлината на съвършенствата или просветленото съвършенство.
Нали, може да го разбираме по различен начин, но то е все красиво. Истината не се намира отвън. Просветлените съвършенства са вътре до сърцето на свещеника. Свещеника е символ и на духа, и на водача, на онзи, който води хората, трябва да е символ също. Така, но и на вашия дух. Съвършенната светлина седи в пресечната точка между божественото откровение Орим и човешкото съвършенство Тумим. За да имаш връзка силна с Бога, трябва да имаш светещо сърце, ни казва той. Орим има число 247 плюс Тумим, което има число 480. Когато ги съберем, получаваме 727. Това число се свързва с гласа на утехата, утешителят. Значи, просветлените съвършенства или светлината на истината е и утешителя, гласа на утешението. Твоето Рим е твоята интуиция и просветление. Твоето Мим е твоята цялостност и морал. Когато постъпваш правилно и търсиш истината, твоето сърце съветва и ти знаеш кой е правилният път. Стих 10 и 11 се казва: тогава Мойсей взе мирото и помаза скинията и всичко, що беше в нея, и ги освети. Предметите в скинията са инструменти на истината. Чрез помазване с миро те биват изведени от обикновената употреба. Не можеш да служиш на Бога в хаотично и неосветено пространство. Ти трябва да дадеш смисъл на всичко, което използваш. Когато предметът има цел да става форма, граница, в която пребивава светлината. И поръси от него 7 пъти върху олтара, се казва. В 11 стих четем. Числото 7 е число на завършения природен цикъл. 7 дни в седмицата, 7 дни се сътвори света. Присъствайки 7 пъти, пръскайки 7 пъти, Мойсей запечатва олтара по този начин. Той казва: олтарът е център на твоето творение. Седмицата свързва небесното с земното, връзката между човека и Бога. Стих 12. Тогава от мирото за помазване изля върху главата на Аарона и го помаза, за да го освети. Предметите бяха поръсени и върху Аарон, също се беше поръсено. Мойсей изля маслото върху Аарон и поръси предметите, защото човекът е по-важен от всеки предмет и от всяко друго нещо. Изливането е символ на изобилието тук. Свещеника трябва да е напоен с мъдрост, означава, понеже мирото, което се излива върху главата, винаги означава мъдрост. Неговата святост не е само външна. Тя трябва да проникне в цялото му същество, от главата до краката. За съжаление, в днешните отци аз виждам единствено как говорят неща, които и те самите не знаят, но, например, много често оплюват хората, които имат дарба, най-вече обичат да се занимават с баба Ванга или учителя Петър Дънов, което ни им прави чест. А те дори понякога си мислят, че не знаят цялата тая същина на писанието, за съжаление. Разбира се, всеки отговаря за себе си, но прави ми лошо впечатление, когато виждам толкова много отци, вместо да учат хората как да живеят, те ходят да се занимават с мъртвите, за да ги оплюват и да твърдят неща, които дори те не знаят, те или са. Нали, не им прави много чест според мен, но
Тук сме се събрали съвсем за друго нещо, така че това беше само едно малко отклонение, което моля да ми простите. Маслото е единствената течност, която прониква дълбоко в порите на кожата и не се отмива лесно. Помазването е необратим процес. Веднъж, щом истината проникне в теб, ти не си същия. Това е отговорност и защита, когато си помазан. Ти носиш вече аромата на святостта, навред където и да идеш. Стих 13. После Мойсей приведе Ароновите синове, облече ги в ризи, припаса ги в пояс и им тури гугли. Синовете са в началото на пътя. Те трябва да се научат на дисциплина. Пояса символизира тази дисциплина и действие, и на смирение, символизирано от гуглите, с които са облечени. 14 стих казва: след това Мойсей доведе жертвата за гряха, Арон и синовете му положиха ръцете си. Полагането на ръце върху телеца означава, че той признава, че в него все още има животинска природа. Това означава това полагане върху кравата, че има все още опасност да направи грях човека. Господ изисква от нас смирение. Преди да станеш свещеник на другите или какъвто и да си духовен лидер, трябва да отхвърлиш своето его, за да вземеш в службата, да влезеш в самата служба, да я вземеш с чест и да я отстояваш с чест. Стих 15. И закла го, и Мойсей взе кръвта и пръста и тури я на роговете. Това, ако го чете някой, който е достатъчно духовно известен, ще се покруси. Но пак казвам, че писанието е направено точно за хората, които са в така старозаветното време, когато са вярвали само на закланите и кървищата и така нататък, и онези, които ще кажат: ако Бог е любов, това не може да е вярно. Къде е тогава истината? И те ще търсят и ще намерят това, което е устното предание, което се е случило на Синай. И Мойсей дава и устното писание, и писменото писание, и устното. Стих 15, вече ви го казах: закла Мойсей, взе кръвта, сложи от нея върху роговете на олтара. Какво означава това? Очевидно, че няма тук никаква кръв, никакво животно не е заклано. Материята сама по себе си не може да е свята, ако не е свързана с живота, кръвта. Роговете са властта, която човек има. Тоест, материята може да се освети, например една икона да бъде свята. Как ще стане? Тя сама по себе си не може да бъде свята, но тя би станала свята, когато е свързана с живота, с делото на този светец. Разбирате ли? Това ще направи предмета свят, а не самия предмет. Роговете са властта. Те винаги са символ на властта, рога, която човек има. Закланото животно символизира вътрешната хирургия на душата, а не заколване на нито едно животно. Животното е символ на инстинктите. Това е гнева, това е глада, страха, завистта. Всички негативни черти са символ на животното, на животинската човешка природа. Заколването е моментът, в който ти прекъсваш животинските си инстинкти. Ти убиваш не кравата, а способността на инстинкта да те управлява. Например, харесал си една женена жена и си хукнал. Ти си позволил на инстинкта да те управлява.
Или пък харесал си нещо чуждо и си решил да го откраднеш. Ти си позволил на инстинкта да те управлява. Това е животното в теб. Ти трябва да го заколиш. Да го сложиш на олтара на Бог да изгори, да се промениш означава. Да не бъдеш лош човек означава. Когато заколиш навика, ти освобождаваш неговата енергия. Силата, която преди си хабил за яд, нерви, страсти, сега се превръща в гориво на твоята святост. Олтарът е мястото на твоите намерения. Когато имаш намерение да се поправиш, ти си в олтара. Това място трябва да се поддържа винаги свято, а не замърсено от егоистични подбуди. Олтарът е огледало на човека. Олтарът е сърцето и душата на човека буквално. Кръвта върху роговете е решението да вложиш живота си нещо по-велико от теб, посветено на истината и да го издигнеш към Бога. Затова рога е това. Ще запитате защо четем писанието и защо е нужно да го тълкуваме. Защото истината е жива само когато буквата и смисълът са неразривно свързани. Писанието е кодирано и двете трябва да вървят ръка за ръка. Така вие ще познаете какво има вътре в човека, преди той да е станал свят човек, преди той да е пожелал да върви с Бога. Какъв е човека вътре? И какво трябва да прави, за да постигне святост? Всеки може да го постигне. Стига да иска да живее по Бога. Левит, главите 22 до 25. Тогава Мойсей взе от кръвта му и я сложи върху мекото на дясното ухо на Арон, на палеца на ръката и на крака. Ухото, белязано с кръв, означава, че ти трябва да внимаваш какво и кого слушаш. Не можеш да слушаш глупостите на другите, защото ще се отцапаш. Не можеш да слушаш празни приказки, лъжи, псовни, клевети, клокарски истории. Ухото трябва да слуша само гласът на истината, казва Бог, и болката на хората, нищо друго. Палецът е свързан с всичко, което захващаме. Твоето действие от тук нататък трябва да е посветено на твоята поправка, затова палеца също. Твоят труд трябва да оставя следа от истината, а не само печалба. Краката винаги ни водят където искаме. Палецът определя баланса и посоката на краката. Не можеш да ходиш на нечисти места. Краката ти трябва да те водят там, където има нужда от светлина. Дясната страна винаги символизира даването, милостта, милосърдието, активността. Бог иска да сме канал на милосърдието. Стих 26. И взе от кошницата безквасни хлябове, взе една безквасна пита, една с хляб и масло и една кора и ги положи върху тлъстината на дясното бедро. Това звучи толкова странно, че ако приемем написаното само без да се замислим, ще помислим, че това са някакви врели, некипели приказки. Странни при това. Затова много хора не четат писанието, понеже не го разбират. Сега ще ви обясня какво означава това. Месото, това е жертвата. Това е божественият дар на живота. Хлябът е резултат от човешкия труд. Твоите усилия хлябът и моята благодат, казва Бог, месото, защото Бог ти е дал живота, затова моята благодат, месото, трябва да станат едно. Тоест живота ти, цялото ти тяло трябва да се посвети, на твоите усилия трябва да се посветят на Божията благодат. Точка. Тези неща трябва да станат едно с теб. Вяра без работа е мъртва.
А работа без вяра е въртене в кръг. Това странно изречение така се тълкува. Следващите стихове се тълкуват последният начин от 27 до 30 глава, стих. Свещеникът е човек, чието ръце са пълни с Бога. Той няма нищо свое, нито земя, нито частен бизнес, нищо не трябва да има. Онзи, който води хората, било то свещеник, духовен учител или някакъв духовен водач. Ръцете са заети само да държат святото и да го движат в света. Ако искаш да служиш на Бога, трябва да пуснеш своите лични дребни сметки, за да държиш големите неща, свързани с небето. Размахването в 4 посоки тук означава, че Бог е навсякъде. И на изток, и на запад, и на север, и на юг. После Моисей изгори хляба. В стих 28. Първата хапка на твоето ново аз принадлежи на Бога. Затова направи това той. Посвещавай всяка работа на Бога. Моисей взе гърдите на овена. След това се казва: Моисей е учителят на учителите. Той е пророка на пророците. Той е източника на вдъхновение. Гърдите символизират емоционалния заряд на закона. Моисей получава гърдите, защото той е този, който е одухотворил законите на Бога. Понеже той ги сне, той ги одухотвори, той ги пренеси. Той ни каза как да тълкуваме писанието. Маслото символизира мъдростта, светлината, чистото присъствие на духа. Кръвта символизира човешката страст, болката, живота, усилията. Бог не иска от нас да сме само духовни масло или само телесни кръв, а да носим божественото просветление и човешката уязвимост заедно. Твоето тяло трябва да носи следите на духовната работа. Истината си учи не само от книгите, но и от онзи, който вече е извървял пътя. Това е ролята на Моисей в тази глава. Не можеш да помагаш на другите, ако не си белязан от собствените си битки и собствените си поправки на грехове и грешки. Твоят авторитет идва от това, че носиш върху себе си следите от жертвите, които си направил по пътя на истината. Или по пътя към истината по-скоро. Левит от 31 до 36 стих казва: И Моисей каза на Арон и на синовете му: сварете месото пред вратата на шатъра и не излизайте 7 дни. 7 дни е завършеността на нещата. 7 дни означава да пренастроиш всяка клетка от тялото си към новото си аз. Това е причината да стоят вътре и да не излизат. Когато човек минава през тъмната нощ на душата, той остава сам на себе си. Именно поради тази причина. Не можеш да излезеш, когато тялото се пренастройва, защото ти още не си готов. Когато преживееш трансформация, ти трябва време да освоиш. Трябва да останеш в скинията сам, докато не станеш сам скиния. И тогава тръгваш да служиш на Бога и на хората. Моисей предупреждава: пазете поръчаното от Господа, за да не умрете. Свещеникът е праведник на святостта. Моисей предупреждава да не подценяваме силата на Бога. Когато решиш да живееш свято, трябва да спазваш правилата за безопасност на духа. Небрежността на това ниво е фатална. 7-те дни са 6 за търпение, понеже 6 дни търпиш, на 7-я трябва вече да излезеш. Бог пита: можеш ли просто да стоиш
и пазиш закона ми без да излезеш, без да те види света, без да разнесеш нещата навън, когато нямаш публика обаче, можеш ли това, пита Бог? Можеш ли да знаеш истината, да знаеш много неща и когато нямаш публика, отново да се молиш, отново да спазваш закона на Бога, всичките закони на Бога, когато никой не те гледа? След 7-те дни на масло, кръв и молитви, Аарон и синовете му вече не са тези, които влязоха. Въобще няма нищо общо от това, което бяха. Светостта е състояние на покой. 7-те дни ни учат, че най-великият дух или най-великите духовни неща не се случват с тичане, а с присъствие. Ако човек иска да постигне нещо в живота си, той няма да го постигне когато тича, а когато просто присъства. Присъства в Божията прегръдка, в Божията любов, в Божия дух и сърце. С това завършвам тази глава и очаквайте скоро 9 и 10. Простете, ако правя тук-там грешки, докато говоря, но аз въобще записвам, докато гледам и самото писание и е възможно да не говоря, да правя някои грешки, за което се извинявам. Няма как да спирам, няма как да го коригирам, защото имам твърде много работа, която трябва да продължи и се надявам, че няма да пречи твърде много на хората, ако някъде тук-там усетят, че поправям себе си. Благодаря ви!